Добър ден на всички от Biomedica International от Чехията. Те бившата ми фирма Мурцфелд Пласти. Построиха я, стана голяма. Biomedica, ти за какво? Тръгна по Данията да гониш в Михале и стих тук на топло в Чехията. И въобще купваш в Чехията. Не можеш да дойдеш в България, бачкаш в Арсенал. А? Или в Пружини Пенев. Или там на болтовите, къде беше казал на къде си какво. В хидравлика. Какво се правиш? Ти си отшеник, дърник, зато и ходиш по чужбината и те те съжаляват и си на социална помощ. Така, искам да ви кажа нещо, което е актуално. Чували сте думата слухове? Слухът е нещо, което ти чуваш, което някой ти говори, дали ти го говори, дали по телевизията, по радиото го излъчват, дали някъде го прочиташ, защото той е написано вече самия слух в някоя новинарска емисия или в фалшбука. Фалшбука, дето са фалшивите работи. В Евангелието от Марко, 13 глава, 5 стих, мисля, че сега го четох, дано да е точно, то го има и в Матея, има го и в Лука. Нашия Господ Исус Христос казва, че тези неща трябва да станат. Тоест, като има размирици, народ против народ и слухове, военни слухове, някакви знамения в небето, нали, да кажем, земята ще се тресе, морето ще се разбушува, ще вибрира и т.н. Тоест, да не се боим. И пиши, и като ги чуете тия неща, ама преди да ги чуете, още преди това ще дойдат всякакви видови лъжи. Христос и ще кажат, аз съм Христос, аз съм Исус, и е тук, са там, са там, и тук, е там, да измамят и избраните. И им казва, и като станат тия неща, защото тя трябва да станат, да не се плащи, защото тя трябва да станат, но той не е още края, това не е веднага края. Искам да питам уважаемите Фейсбук, християнска аудитория, дето споделят всички тия слухове, за чипиране, мипиране, така нататък, и всичките тия фейк нюзове, и всичката тази сганщина, която е там, и се страхуете от ваксини, и въобще не знам за какво го правите. За мен това е един неистов панически страх. Друго, всъщност, обяснение не виждам за това. Къде ще се намерите вие, когато дойде края? Ако още тук на слуховите, това са фалшиви слухове, това са платени тролове, много от случаи това е руска пропаганда за Тръмп, че Тръмп така направил, Тръмп така направил, те е било, не е било, той е арестувал, ти е арестувал, не. И къде ги е арестувал, никога ще не е арестувал. Той ни спечелил, он ни казал, другия ни рекал. Всичко са слухове. Слухът е най-големият изпит на Бог, който аз мога да ви кажа. Когато ти чуеш слух и той е фалшив, ти няма как да го докажеш, той е подчертано черен, подчертано отрицателен, негативен, да те разтресе дълбоко с инстинкти за самосъхранение, ще те изнасилят, ще вземат децата, ще ги вакцинират, ще ги чипират. Юруш, давай да ходим там в БНО, Шипка, там да правим крави, да таковаме, да се готвим за края на света, защото Библията, защото ти и ми, защото сатанисти, защото Ротшилдовите и те нататък. И къде е Бог в цялата тази работа? Къде е Бог в цялата работа? Тези неща ще станат неминуемо, но това още не е края. Кога е края? Когато ни предадат. Когато кажат, или ще вземеш белега сега, тук веднага, или ти сечем главата на дръвника. Това е края. При това не ми говорите за край. Не ми говорите за чипиране, не ми говорите за технологии, за течни ваксини, за туи, за онуи. Че те ще били ваксината и ще ти потиснали една област на мозъка, че отговаря за вярата. Нали знаете, че истинският новороденият християнин вярва с духа си, а ума само му преглася. Ума служи да четеш на разбираем език Божието Слово, но да четеш на разбираем език Божието Слово, без това да е одухотворено от Святия Дух на Бога в новороденият ти дух си, точно една религиозна тиква. Такива ги има много. Е тия всички мнозината, деца страхуват от тия слухови, дали от вас ще излязат малцината, дечи се спасят, а? Не споделяйте на Фейсбука, на Мегдана, тия
фалшиви неща, а мислете, защото това са слухове, които плашат народа. Там пише, че човеци ще премират от страх, ще премират от страх в очакването и което ще стане, защото луната, звездите, морето ще бучи, ще тресе, военни слухове, народ против народ, всичко се сурти, системата, бъл. И аз не трябва да премирам от страх. Да не съм аз езичник като тия, да не съм аз езичник, че ще ходя на Бога да му се обяснявам какво да ми дава и какво да не ми дава. В Библията ти пише, че трябва да търсим приоритетите на царството и Бог ще ни прибави останалото. А не да бъдем като езичниците, които си мислят, че бъдат послушани за многото си говорени, ще мътят такава на Бога. Той иска от нас дела, иска да инвестираме в застрашени категории, иска да посетим болните, затворените и така нататък, да се грижим за ближния си, иска го да го направим реално, не е лала-блала на Фейсбука статуса. И също тези езичници ще примират от страх. Също тези езичници са възлюбили живота толкова много, че ще приемат белега на звяра. Какво общо има вас с тези хора? Защо съм новороден? Защо съм новороден? Защо Бог ми откри сина си, който се пожертва за мене, ако и аз не съм готов да се пожертвам за него? Ако аз не съм готов да вляза в царството с оркестъра, с мъченическия венец, за кво ми ти усъкътено скупено християнство? За кво ми? Разклащаш се от слухове, боиш се, страхуваш се, тълкуваш той, тълкуваш оно и всеки може да юрне само с слух. Слуха е нещо, което не е доказано. Преувеличено, направено. Идва като някакъв вятър, блъската, тласката, да не бъдем вече деца лашкани и блъскани от ветрове на учение и бесовски и човешки и т.н. Да бъдем закоренени здраво в любовта, да бъдем закоренени здраво в духа на своя ум, обновени чрез слово, да не вярваме на тези всичките сганщини простоти. Кво? Глупости ли ви говоря? За мен това, което казвам, е изключително разумно и изключително уравновесено, което ми дава мир, когато всички вече пищат и се страхуват, какво ще стане? Аз ще ви кажа какво ще стане. Ще дойде антихрист и ви ще подпечатате. Сега всички ми мрънкат. Там няма да се вакцинира. Оле, няма да се вакцинира. Тъй, няма да се вакцинира. Разберете, всичко, що е от света, принадлежи на света. А това, което е новородено, което принадлежи на Бога, то побеждава света. Ако намразиш живота си и обикнеш вечния живот повече от сегашния. Това е вододела. За мен това е изключително справедливо. Съжалявам, че много брати и сестри сте такива. Може би има още някакво време. Никой не е съвършен. Аз не казвам, че съм много устойчив. Но поне съм осъзнат и съм решил, че така ще я карам. Това е съвсем друга позиция, отколкото въобще не знаеш за какво става дума и като дойде нещо, ой, какво стана? Защото това бедствие, тая голяма изпитня, голяма скръп ще дойде върху цялата вселена. И Бог ще помогне само на избраните. Не на ония другите призваните. Мнозина са призвани, бе. Мнозина сме призвани. И те искам по някакъв начин да кажа, че трябва да си в час за нещата, които вършиш. Трябва да го знаеш, защото то това неизбежно идва и няма да наподмине. Това няма да наподмине. Дойде с огромна сила. Ще се изсипи. Съответно Бог ще ни запази. Къде ще намерите ви скъпоценни братя и сестри, защото с скъпоценно нещо сте купени, с Христовата кръв? Кога дойдат тези дни? Кога още от сега от слуховите на юркат напред и назад и се страхуваме? От кого се страхуваш? Имаш точно един живот и точно една смърт и тук на този свят. И точно това нещо ще използва Сатана. Да накара да се смяташ, че ти с твоята загрижено за душата си, с изконното си его някак си, да спасиш себе си, да се отречеш от Бога и по този начин ще изгубиш личността. Защото освен първата смърт, има и втора смърт. Вечното отделение от Бога. И освен първото възкресение на праведните, има второ след 1000 години след това. На неправедните, които отиват в огненото езеро. Така че трябва да се укрепим. Смело, твърдо. Няма значение кой какво казал. Всяка коза на свой крак. Нашия Господ Исус Христос казал, от всички ще бъдете мразени заради моето име.
деца против родителите си, родители против децата си, свекърва против снаха си и така нататък. Домашните ви ще ви мразят. Защо? Защото си друг. Защото те не те разпознават като свой. Не те разпознават като някой, който от света. Ако някой не е новороден, той ще се върне при света, а целият свят лежи при лукавия. Така че уравнението завършва така. Ако не си новороден, ти принадлежиш на света, т.е. принадлежиш на лукавия. Но ако Бог те е избрал и те е извадил от света, ти принадлежиш на Него и чрез твърдостта си, ще придобиш душата си. Чрез твърдост. Като си глади. Е, стана ни благослови Бог в тая година, дето се отбелязваме. Защото, нали, времето е близо, то е ясно, но то близото време може да бъде и 10 години. 10 години да стоим в страхове от разни слухове, на мен не ми изглежда угодно на Бога. Тъй че укрепете се. Когато нашия Господ Исус Христос се роди, времената бяха бурни. Апостолите живяха в бурни времена. Късаха ги, рязваха ги, храниха зверовете с тях на амфитеатрите, ги режиха, ги кълцаха, кулвари и така нататък. Ако това дойде на нас, какво правим ние, хора? Какво правим ние с всичко, което е разплекано църквянство? Какво правим? Баба, ме са хуба! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Чрез твърдостта си ще придобим душите си. И Бог ще помогне на избраните. Няма помогне на... Е, там е уния призваните, деткато ги е викал да работят на царство, чакай, че тука малко той, чакай, че тука малко това. Та се наложи да събере другите, дето всички сме ги презряли. И тъй първите стана, а последния, последните първи. И то, който имаше, на него ще му се даде, на то, който няма, ще му се вземе и той, който си мисли, че има, защото ние си го мислим, че имаме. Ние си мисли, че имаме спасенията, имаме благословенията, имаме ход в царство, ние имаме той, ние имаме оно. Ама ние си го мислим, че го имаме. Обаче ти само да си го мислиш, като не го затвърдяваш с дела, тая вяра без дела, тя е мъртва. И като е мъртва вярата, ние живеем по плът, ние не живеем по дух, а плът няма да наследи Божието царство. Такава вяра може ли да спаси човека? Пита апостола Яков. Туито на мигдания!